от себе си препускам през кълбо от нерви. Хората наоколо са сиви ходещи консерви. Угодя на този он, влизам в чужда роля. Угодия няма, дай ми сили, сам на себе си се моля. Боря се с бесовете вътре в мен. Ден след ден на битката, дали ще продължи до моят дък последен. Зареден с мисли хиляди, търся ги и диря ги решения. Но има ли? А бягството се кира е. Задъхан съм и спирам се, и взирам се, и взимам ли за примери събития отминали, изтинали. На себе си да се гневя, добре ли е и как така и до кога ще издържа, сам да се не разруша. Едничка моята душа препуска редно с мен връща, но е ни на навръскала, седиме тихо на ръба. Погледа към пропаста, а тя се зейнала уста, гладът не ще задоволя и бягството си тук ще спра. Огледалото е празна стая, себе си не мога да позная, но аз съм там и моля се, опитвам се да знам за какво живееме и колко ли уроци получих от живота си. Но въпреки че вече зная ги, съвсем не ми личи, вижда се по стари навици. Най-любимо ми е бягството. Бягаме от трудности, бягаме от чувства, бягаме от нас самите, търсейки удобства. Потискаш себе си за сметката на други, даваш цялата си енергия по всяка вид услуги. Такъв си знам, няма как да бъдеш друг, двигател, който дърпа целият товар с много труд. Ти си луд за някой, нали го знаеш, че даваш любовта си без насреща нищо да желаеш. Това е отдаденост, която откроява единаците. Разпадаме се бавно като в повеста гераците. Всеки иска да печели сам на древно. Уважение се взима срещу нещо лицемерно. Ако се чувстваш сам, стисни тонта си в юмрук и го наби в лицето на света. Да види, че си тук, намирай смисъла, дори да губиш парчета от теб. И не забравяй преди всичко да останеш човек. Боря се, боря се, за да имам светло бъдеще. От мислите бягам се.